Здравейте, приятели! Това е моето трето видео. Искам да ви запозная с Яворовото стихотворение «Две хубави очи». Пейо Яворов е една от най-емблематичните и трагични фигури в българската литература. Поет, символист, романтик и революционер. Той оставя след себе си творчество, пропито с изключително дълбока емоционалност. Яворов е поет на любовта, самотата и съдбата. Животът му е белязан от вътрешни противоречия, дълбока чувствителност и драматични лични преживявания. В поезията си той често изразява неосъществимостта на идеала, страданието от човешката ограниченост и копнежа по нещо отвъд реалността. Стихотворения като «Две хубави очи» не просто възпяват любовта, а я излагат до духовно преживяване. Чисто, но и болезнено. «Две хубави очи» е едно от най-нежните и прочувствени стихотворения на Пейо Яворов. То е част от цикъла «Безсъници», в който поетът разгръща темите за любовта, страданието, самотата и вътрешната разпокъсаност на човешката душа. Тези няколко кратки стиха той се умява да улови не само миг на съзерцание, но и дълбок философски размисъл. Основната тема е любовта. Чиста, нежна, но и недостъпна. Очите в стихотворението не просто гледат, те са символ. В тях е съсредоточена цялата чистота и невинност, които лирическият герой обожава, но не може да притежава. Тези очи не обещават, не искат, не дават. Те просто съществуват като красота, която не може да бъде докосната. Това създава усещане за вътрешно разкъсване, копнеж, съчетан с осъзнато отсъствие на взаимност. Яворов често изгражда своята поезия върху контрасти. Тук виждаме младост и страст срещу мъдрост и умора, съвършената красота на очите срещу страданието на лирическия аз, чистота срещу човешка слабост и грях. Две хубави очи сякаш принадлежат на нещо отвъд човешкото, идеал, който поетът никога няма да достигне. Стихотворението е кратко, но силно. Всяка дума е натоварена със значение. Повторенията не обещават, не желаят, засилват усещането за отчужденост. Използван е лаконичен, но емоционално наситен език, без излишна окраса, но пълен със съдържание. Тишината между редовете говори понякога повече от думите. Яворов не просто възпява любовта. Неговият герой е осъзнат, разпнат между идеала и реалността, между желанието и невъзможността. В тези няколко стиха той казва: има неща, които ни правят живи, макар и да не можем да ги имаме. Какви литературни похвати са използвани в произведението? Символ. Очите символизират чистотата, недостижимата любов. Синекдоха. Очите представляват цялото същество на любимата. Антитеза. Противопоставяне между младост и мъдрост, любов и невъзможност. Повторение. Подчертава чувството на тъга и обреченост. Елипса. Липса на части от изречението. Създава се напрежение и недоизказаност. Инверсия. Необичаен словоред за по-силен поетичен ефект. И лаконизъм. Кратък, но силно въздействащ изказ. Чии са тези две хубави очи? Дора Габе твърди, че стихотворението е вдъхновено от нея. Тя и Яворов се запознават в началото на 20 век и тя дълго време вярва, че е оставила трайна следа в душата му. Споменават се и имената на Мина Тодорова, сестрата на писателя Петко Тодоров,
както и Катя Кирилова, млада ученическа любов на Яворов. С Лора Каравелова Яворов се запознава след написването на стихотворението, така че тя отпада като реална муза, но пък цялата му по-късна поезия е белязана от тяхната бурна връзка.